това видео ще ви представим 5 екзотични подправки, чието полезни свойства се използват успешно за лечение на болки в ставите. За да има очаквания дълготраен ефект, външното приложение е добре да се съчетава с вътрешно лечение. Рецептите, които предлагаме, са изпитани, ефективни и доказано безвредни за организма. В комбинация с назначеното от лекар конвенционално лечение и подходящи хранителни добавки за здрави стави, дават отлични резултати. Но преди да започнем, отново ви напомняме да се абонирате за канала и да активирате камбанката за известия. Номер 1. Канела. Канелата се използва от хиляди години в народната медицина като ефективно естествено средство за лечение на болки в ставите. Изследванията показват, че канелата може да се използва успешно за лечение на ревматоиден артрит и артроза на ставите. Със своите противовъзпалителни свойства канелата помага при облегчаване на болките и намаляване на възпалението. За вътрешно лечение можете да смесите лъжица пчелен мед и чайна лъжичка канела в чаша топла вода и да приемате напитката сутрин под формата на ароматен загряващ чай. В независимо проучване пациенти с артрит съобщават, че приемането на една супена лъжица мед и чайна лъжичка канела на прах намалява болките им значително. За външно приложение се ползва хомогенна каша, приготвена от лъжица пчелен мед, смесен с канела и вода, която се нанася директно върху болезнените стави. Има силен загряващ ефект и облегчава артритните болки в рамките на няколко минути. Нанасете кашата върху болезнената става и я оставяте за 10 минути, след което изплаквате добре. Номер 2. Чесън. Противовъзпалителните свойства на чесъна са доказани за облегчаване на симптомите на артрит. Можете да използвате пресен чесън в почти всяко ястие за допълнителен вкус и ползи за здравето. Рецепта при болки в ставите с мед, лимон и чесън. 2 лимона, 2 глави чесън и 2 чаши пчелен мед се смилат до хомогенна каша. Лекарството трябва да се приема 2 пъти на ден по една супена лъжица, като се разрежда с чаша топла вода. Чесън в комбинация с зехтин, който съдържа ценната линоленова киселина и силен домашен алкохол, създава много ефикасен лек срещу болки в ставите. Счуквате 2 глави чесън много добре на каша. Добавете към него 5 лъжици зехтин и 5 лъжици ракия. Разбърквате съставките и ги оставяте на тъмно в продължение на едно денонощие. След това прецеждате и с получения извлек масажирате болезнените стави, като извършвате бавни кръгови движения. Номер 3. Лют червен пипер. Всички люти чушки съдържат естествени съединения, наречени капсаициноиди. Те придават на пикантните чушки противовъзпалителни свойства. Лютият пипер е считан за мощна противовъзпалителна подправка, така че трябва да го включвате редовно в диетата си. Лек за бързо облегчаване на ставните болки се приготвя от половин чайна чаша зехтин и 2 супени лъжици лют червен пипер на прах. Добавете пипера в леко затопления в тиган зехтин, разбивате добре до разтварянето на пипера, оставяте да изстине и го слагате в стъклен буркан. Намазвате засегнатите стави и оставяте да действа 15 минути. Изплаквате с топла вода. Ще почувствате облегчение още след първото нанасене, но трябва да се нанася по 2 пъти на ден за най-добри резултати, докато болката трайно изчезне. Номер 4. Черен пипер. Известен още като кралят на подправките, черният пипер е ценна лечебна подправка заради антибактериалните, антиоксидантните и противовъзпалителните си свойства. Проучванията показват, че химичните съединения на черния пипер, особено пиперинът, могат да бъдат ефективни при възпалителен процес в ставите. При болки в ставите е подходящо вътрешно да се приема така наречения златен мед, приготвен от 1 кг пчелен мед, 1 чайна лъжичка смлен черен пипер, 2 лъжици куркума и 4 лъжици настърган пресен джинджифил. Всички съставки се разбъркват добре в стъклен буркан. Съхранява се на тъмно и хладно място. Консумира се по 1 супена лъжица сутрин, разтворена в чаша топло мляко.
За приготвяне на мехлем са необходими чайна лъжица млен черен пипер, чайна лъжица камфур, 2 лъжици слънчогледово олио, 100 грама ракия. Разбърквате съставките в стъклен буркан с помощта на дървена лъжица и го съхранявате на сухо и прохладно място. Нанасете мехлема върху засегнатото място с леки кръгообразни движения. Повтаряте процедурата всеки ден до облегчаване на състоянието. Номер 5. Джинджифил. Джинджифилът съдържа големи количества от полезното съединение гиндирол, което допринася за неговите противовъзпалителни и аналгетични свойства, които са подобни на тези на нестероидните противовъзпалителни средства, но без страничните им ефекти. Така че джинджифилът е една от най-добрите храни за артрит. Рецепта с джинджифил, мед и лимон. За тази рецепта са ви нужни 120 грама пресен корен от джинджифил, 250 грама мед и 2 лимона почистени от кората и семките. Всички съставки се смилат на каша. Сместа се бърка, докато се хомогенизира и се прибира в сух стъклен буркан. Държи се в хладилник. От нея се приемат по 2 супени лъжици сутрин на гладно. Компрес с джинджифил също е много ефикасно средство за лечение на болки в мускулите, ставите и при ревматизъм. Тъй като джинджифилът е активен компонент, той предизвиква чувство за загряване и повишава температурата на болното място, но това не трябва да ви притеснява. Тъкмо така той проявява своята лечебна сила. Нужни са ви 5 см корен от джинджифил, 2 супени лъжици морска сол и 4 скилитки чесън. Обелете джинджифила и чесъна. Смесвате джинджифила, чесъна и морската сол и ги пасирате до получаване на еднородна каша. Нанасете кашата на болната става и превързвате компреса. Може да стои цяла нощ за най-добър ефект. На сутринта измивате с топла вода. Ако имате друг здравословен проблем, потърсете натурално решение сред останалите видеоклипове в канала Моето здраве. Ще се радваме да ви бъдем полезни. Споделете с нас в коментар постигнатите резултати от лечението с домашните рецепти или вашите въпроси, ако има такива. Не забравяйте да се абонирате за канала. А за да виждате първи нашите полезни съвети и рецепти, можете да ни последвате в Instagram и Facebook. Благодарим ви за доверието.